Здравейте! Въпреки че царевицата присъства едва от няколко столетия по нашите земи, качамака, направен с царевично брашно, е емблема на националната кухня, особено на родопската. Не е лесно да се направи вкусен качамак. Затова царевичният гриз за качамак помага много на неопитните и на тези, които нямат време. Точно такъв царевичен гриз за качамак предлагат Арте Плевен, една българска компания, която се съсредоточава върху търговията на качествени храни. И сега искам да ви покажа как може да направите едно много интересно предястие, бих го нарекал. Царевични кюфтенца или качамачени кюфтенца с кашкавал. Каква е идеята? Водата ври. Обикновено съотношението е 1 към 2,5 части вода. И на тънка струйка сипвам 200 грама качамак, половината пакет. Ето така постепенно, без да се бърза, за да не стане на гранулки. И леко къкреща трябва да е водата. И започвам да бъркам. Много бързо ще набъбне. За 1-2 минути става готов. Хайде да са 2. Качамака вече се отлепва от стените на съда и сега тук е време да сложа сирене. До 100 грама. Ситно натрошено или настъргано и го обърквам, за да се стопи. Любимата комбинация на всички българи: качамак с сирене, червен пипер или пък пържолини, както казват в Пловдивско, на пръшките. Брестовица, ако трябва да съм точен. Чудно село. С много хубав обичай за Ивановден. Къпят ивановците на студената вода. Но да се върнем тук. Бъркам, докато видя, че сиренето се стопило напълно. И да останат няколко гранулки не е проблем, но в общи линии то се стопява нормално при тази температура. Това да се случи. И така. Подготвям тавичка, в която трябва да сложа малко мазнина. И ще изчакам да поизстине сместа, за да мога да я оформя на кюфтенца. Това е основата на качамачените кюфтета. Сега оставим качамака да изстине и после ще оформя кюфтенцата. Ще нарежа кашкавал на парченца. Какъвто кашкавал прецените такъв. Топено сирене, синьо сирене, безброй са възможностите и вариантите. След като качамака е изстинал, трябва да го смачкам. Ето така. Да го надробя, да стане като кайма, за да мога да сложа едно яйце и да разбъркам добре всичко това. Разбивам го леко и обърквам сместа. Може да се добави кромито, тогава качамачените кюфтета в комбинация, особено с кюмюн и малко чубрица, наподобяват истинските кюфтета от месо. Уверявам се, че добре съм разбъркал всичко и оформям кюфтенца, по-скоро пити. Така, тук ще се сипя малко олио, да ми е по-лесно. Топя ръцете в мазнина, намаслявам ръцете и правя питчици. Да не са много едри. Слагате няколко купчета и свивате на топче. Затова намаслявате добре, защото сместа е лепкава. Така готовото кюфтенце е готово за паниране. Слагам го в съда с галетата. Слагам олиото да загрее. В тази купа трябва да счупя яйца, за да ги разбия. Последователността е: качамачено кюфте, овалено в галета, потопено в яйце и спържено. И това е цялата философия в готвенето на това нетрадиционно предястие. Много е важно да знаете. Качамака трябва да е напълно студен преди да започне пърженето. Ако е топъл, има опасност да се втечни. Не е лошо дори да се
оформят кюфтенцата, да се приберат в хладилника за известно време и тогава да се премине към пържене. И на не много висока температура. 160 до 170 градуса. Да, трудно е да кажем без да имаме термометър как се измерва, но ето, вземам щипка брашно, поръсвам и ако започне да прави балончета, мехурчета, значи е готово. В момента все още не е, защото не се пържи. Да, олиото вече е горещо, брашното виждам започна да се пържи. Следователно увалваме в яйце и слагам и пържа. Две, не повече от 3 минути е пърженето от всяка страна на кюфтенцата. Ето, с вилица и лъжица обръщаме или с каквото преценим. Само че лъжицата трябва да е наобратно, за да се хлъзне. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Ето го. Така става най-лесно и друг път съм го показвал. Това е мое откритие. Много апетитни и много вкусни. Изваждаме, за кратко оставям върху салфетка да се поеме част от мазнината. Чудни! Това е. Остава само да се поднесат с една вкусна свежа салата. Искам да ги опитам, но още парят. Малко трябва да се изчака, защото са много горещи. Въпреки че нямам търпение, ще трябва да изчакам. Мога да благодаря на Артек Плевен за предоставения царевичен гриза качамак, с който можете да панирате ястия, да готвите любимите си кюфтета, като тези, които направих сега, или да сгъстявате супи. В края на готвенето слагате няколко лъжици към горещата супа и тя желира. Царевичен гриз от висококачествена царевица. Ето го кашкавала. Дори се топи. Всъщност не е странно, естествено, при тази висока температура. Почти като кашкавал пане, но не е. Това е, приятели. Радвам се, че споделих още една оригинална рецепта, с която може да разнообразите вашето меню. До някъде икономична, но мисля и практична. До нови срещи!